Разпространявам Божието Слово, за да може да стигне до възможно много изгубени души, които се нуждаят от напътствие към истината спасение. Притчи Соломонови, глава 21. Сърцето на царя е в ръката на Господа, както потоците водни. Той го насочва накъдето поиска. Всички пътища на човека са прави пред очите му, но Господ претегля сърцата. Да пазиш правда и правосъдие е по-угодно на Господа, нежели жертва. Горделиви очи и надуто сърце, с които се отличават нечестивците, е грях. Помислите на прилежния се стремят към изобилие, а всеки бързелив търпи немотия. Придобиване съкровища с лъжлив език е мимолетно духване за уния, които търсят смъртта. Насилието на нечестивците ще се струпа върху тях, защото са се отрекли да пазят правдата. Крив е пътят на развратения човек, а на чистия постъпките са прави. По-добре е да живееш във ъгъл на покрива, нежели с свъдлива жена в широка къща. Душата на нечестивеца желае зло, в негови очи няма да намери милост и приятелят му. Когато наказват кощунника, простият става мъдър и когато мъдрия вразумяват, той придобива знание. Праведникът наблюдава дома на нечестивия, как нечестивците падат в злочестие. Който затуля ухото си пред писъка на сиромаха, той и сам ще пищи и няма да го чуят. Таен подарък потушава гняв, а дар в пазуха силна ярост. Да пази правосъдие е радост за праведника и страх за уния, които вършат зло. Човек, който се е отбил от пътя на разума, ще се настани в събранието на мъртъвците. Който обича веселби, ще осиромашее, а който обича вино и мазно, няма да забогатее. Нечестивец ще бъде откуп за праведния и лукавят за простодушния. По-добре да живееш в пуста земя, нежели със свъдлива и сърдита жена. Ценно съкровище и тлъстина има в къщата на мъдрия, а глупавият човек ги разпилява. Който пази правда и милост, ще намери живот, правда и слава. Мъдрият възлиза в града на силните и събаря крепостта, на която са се надявали. Който пази устата си и езика си, пази душата си от беди. Горделивият злодей, името му е кощунник, действува в пламъка на гордостта. Гладът на мързеливеца ще го убие, защото ръцете му се отказват да работят. Той всеки ден силно гладува, а праведникът дава и не му е свидно. Жертвата на нечестивите е гнусота, най-вече кога я принасят с лукавство. Лъжесвидетелят ще загине, а човек, който говори каквото знае, ще говори винаги. Нечестив човек има дръзко лице, а праведният държи право пътя си. Няма мъдрост, няма разум, няма кроеш насрещу Господа. Коня стъкмяват за деня на битката, но победата е от Господа. Мръсната душа на човека винаги може да се опита да оправдае греховния си път, но Христос вижда истината. За Бог е по-важно да го обичаш, да му служиш и да го следваш, пред това да не пропускаш литургия, да се причестяваш или да изповядваш греховете си. Разбира се, ако правиш първото, ще правиш и второто. А ако мислиш, че второто е ненужно или маловажно, най-вероятно сляпо си сатанист. Гордостта е грях. Всичко противоположно на смирението ти е грях. Разумният човек осъзнава, че без полагането на нужните усилия и време не може да получи нищо на готово, затова не бърза. Придобиването на земни съкровища греховно е облегчение, което ще трае много кратко. Всеки злосторник ще си плати за всичко, което е сторил. По-добре малко, но чисто, отколкото много и мръсно. Който е достатъчно горделив, че да си помисли, че е повече от някой друг и не е задължен да помогне на човек в нужда, ще се озове в ситуация, в която ще вика за помощ, но никой няма да го чуе. Който набляга на комфорта и забавлението, ще започне да губи. Мъдростта има възможността да породи сила, по-голяма от която и да било власт. Който внимава какво говори, предпазва душата си. Който дава, ще получава. Гнусно е, когато някой върши чисто дело с мръсни намерения. Няма по-умен, по-силен и по-мъдър от Христос. Човек полага труд за изпитанията, но славата е за Бога. Амин.